Как да кажа мама? Коко тея питам, как да кажа мама? Коко тея. Обичам. Коко кажа мама? Коко тея. Кто это, тати ли то? То тва тати. Тва тати. Тати. И команде. Айте, Мони, как да кажа? Коко тея питам, коко кажа мама, коко питам. Обича мила моя мама. Ай, пей, пей. Пей на мама, айди. Мама ми, ай. Мама ми купи днес. Айди, ден. Айди, мастерке. Близката горичка, с една сърничка. Близката горичка, с едно сърничка. Вече се стомило. Conchita! Къде сте зъбите?